Повече не означава непременно по-добре. Високите дози витамин С могат да причинят стомашно-чревен дискомфорт, диария и коремни болки. При някои хора прекомерният прием може да увеличи и риска от образуване на бъбречни камъни. Затова няма смисъл да превръщаме витамин С в състезание по милиграми. Витамин С при децата. Децата също се нуждаят от витамин С, но това не означава, че трябва профилактично да им даваме големи дози добавки. Най-добрият източник обикновено е разнообразното хранене, плодове и зеленчуци, съобразени с възрастта и начина на хранене на детето. При малките деца е важно храната да бъде поднесена по безопасен начин според възрастта, особено когато става дума за твърди плодове и зеленчуци. Ако детето има ограничено хранене, доказан дефицит или друго състояние, което може да повлияе на хранителните му потребности, тогава подходът трябва да бъде индивидуален и да се обсъди с педиатър. Можем ли да получим достатъчно витамин С само от храната? В повечето случаи, да. Една от най-добрите стратегии е просто да имаме ежедневно присъствие на плодове и зеленчуци в менюто си. Например, през деня можем да включим чушка към закуската или обяда, салата с домати и зеле, плод като киви или портокал и порция броколи или друг зеленчук. Не е необходимо да изглежда сложно. Понякога най-здравословното решение е и най-простото – повече разнообразни плодове и зеленчуци, по-малко преработени храни и редовно хранене. Витамин С не е заместител на здравословния начин на живот. Важно е да не очакваме от един витамин да компенсира липсата на сън, лошото хранене, обездвижването или постоянния стрес. Витамин С е важен, но е само една малка част от цялостната картина. За доброто функциониране на организма са необходими достатъчно белтъчини, мазнини, въглехидрати, витамини, минерали, фибри и вода. Също толкова важни са движението, сънят и добрата цялостна грижа за здравето. В заключение, витамин С е малък, но изключително важен помощник на организма. Той участва в нормалната функция на имунната система, образуването на колаген, поддържането на съединителните тъкани, защитата на клетките от оксидативен стрес и усвояването на желязото. Най-добрият начин да си го набавяме е чрез разнообразно хранене, богато на плодове и зеленчуци, чушки, цитрусови плодове, киви, ягоди, домати, зеле, броколи и много други. И може би най-важното правило е простичко – не търсете здравето в една таблетка, когато можете да го изградите с ежедневните си навици. Витамин С е важен. Но още по-важно е да се храним разнообразно и да се грижим за организма си всеки ден. Защо витамин С е толкова важен и как да си го набавим? Витамин С е едно от най-познатите хранителни вещества и често го свързваме най-вече с настинките и силния имунитет. Но неговото значение за организма е много по-голямо. Витамин С участва в редица жизнено важни процеси, от поддържането на нормалната функция на имунната система до образуването на колаген, усвояването на желязото и защитата на клетките от оксидативен стрес. За разлика от някои животни, човешкият организъм не може сам да произвежда витамин С. Затова трябва да го получаваме редовно чрез храната, а при определени обстоятелства и чрез хранителни добавки. Какво представлява витамин С? Витамин С, известен още като аскорбинова киселина, е водорастворим витамин. Това означава, че организмът не го складира в големи количества, а излишъкът се отделя основно с урината. Това е една от причините ежедневното хранене да има значение. Не е необходимо да приемаме огромни количества витамин С наведнъж. По-важно е редовно да включваме в менюто си храни, които го съдържат. Витаминът е чувствителен към топлина, светлина и продължително съхранение. Затова част от него може да бъде загубена при готвене, особено ако зеленчуците се варят продължително във вода. Витамин С и имунната система. Една от най-известните функции на витамин С е свързана с нормалната работа на имунната система. Той участва в нормалното функциониране на различни клетки на имунната система и подпомага естествените защитни механизми на организма. Това обаче не означава, че витамин С е лекарство срещу настинка или че големите дози могат да ни направят напълно неподатливи към вируси. Тук е важно да разграничим фактите от популярните твърдения. При хората, които приемат достатъчно витамин С, допълнителният прием обикновено не предотвратява настинките.
При някои хора редовният прием може леко да съкрати продължителността или да намали тежестта на симптомите, но ефектът не е драматичен. Затова най-разумният подход е да не разчитаме на огромни дози добавки, а да осигурим достатъчно витамин С чрез разнообразно хранене. Важен за кожата, съединителната тъкан и зарастването. Витамин С е необходим за образуването на колаген. Колагенът е белтък, който има огромно значение за структурата на кожата, кръвоносните съдове, костите, хрущелите, венците и съединителната тъкан. Затова достатъчният прием на витамин С е важен за нормалното поддържане на тези тъкани и за нормалното зарастване на раните. Когато организмът не получава достатъчно витамин С за продължителен период, могат да се появят проблеми като лесно образуване на синини, кървене от венците, бавно зарастване на рани и други признаци на дефицит. Тежкият недостиг води до заболяване, известно като скорбут. Днес то е рядкост в развитите страни, но е добър пример колко важен е този витамин за организма. Витамин С помага за усвояването на желязото. Това е още една много важна функция, която често остава на заден план. Витамин С подобрява усвояването на желязото от растителните храни. Това може да бъде особено полезно, когато в менюто присъстват бобови растения, леща, нахут, спанак и други растителни източници на желязо. Например, към салата с бобови храни можем да добавим пресни чушки, домати или лимонов сок. Така комбинираме храни, които осигуряват желязо, с източник на витамин С. Това е прост хранителен навик, който може да бъде пополезен от безразборното приемане на хранителни добавки. Мощен антиоксидант. Витамин С има антиоксидантни свойства. Той участва в защитата на клетките от оксидативен стрес, причинен от свободни радикали. Свободните радикали се образуват естествено в организма, но тяхното количество може да бъде повлияно и от фактори като замърсяване, тютюнев дим, UV радиация и други въздействия. Антиоксидантната система на организма е сложна и не зависи от един единствен витамин. Затова е по-добре да мислим за витамин С като част от цялостния хранителен модел, а не като магически щит срещу всички вредни влияния. От кои храни можем да си набавим витамин С? Добрата новина е, че витамин С се намира в много достъпни храни. Чушки. Чушките са сред отличните хранителни източници на витамин С. Особено богати са пресните червени и жълти чушки. Те могат да се добавят към салати, сандвичи, омлети или да се хапват самостоятелно. Цитрусови плодове. Портокалите, мандарините, грейпфрутът и лимоните са добре познати източници на витамин С. Целият плод обикновено е по-добър избор от плодовия сок, защото съдържа и фибри и обикновено засища повече. Киви. Кивито е друг отличен източник на витамин С. Освен това съдържа фибри и други полезни хранителни вещества. Едно киви може лесно да се превърне в част от закуската или следобедната закуска. Ягоди и други плодове. Ягодите също съдържат витамин С. В зависимост от сезона можем да включваме и други плодове в разнообразното си меню. Важно е да не се фиксираме върху една единствена, суперхрана. Разнообразието е много по-важно. Домати. Доматите също допринасят за приема на витамин С, пресните домати са чудесна основа за салати, а комбинацията им с чушки и пресни зелени подправки може да осигури още повече полезни вещества. Зеле и други зеленчуци. Зелето, броколите, карфиолът и някои други зеленчуци също могат да допринасят значително за дневния прием. Това е още една причина зеленчуците да присъстват редовно в менюто ни. Как да запазим повече витамин С в храната? Начинът на приготвяне има значение. Продължителното варене може да доведе до значителни загуби на витамин С. Част от витамина преминава и във водата, която след това изхвърляме. Затова, когато е подходящо, можем да предпочетем кратко готвене, задушаване или консумация на зеленчуците в суров вид. Плодовете и зеленчуците е добре да се съхраняват правилно и да не престояват ненужно дълго, преди да бъдат изядени. Колко витамин С ни е необходим? Нуждите зависят от възрастта, пола и някои специфични обстоятелства. За повечето възрастни ориентировъчният препоръчителен дневен прием е около 75 мг за жените и 90 мг за мъжете. При пушачите потребностите са по-високи. При децата необходимото количество е по-малко и зависи от възрастта.
Това показва нещо важно. Обичайно не са необходими огромни количества витамин С, за да осигурим нормалните потребности на организма. А какво да кажем за хранителните добавки? Витамин С се предлага под най-различни форми: таблетки, капсули, прахове, ефервесцентни таблетки и други. При човек, който се храни разнообразно, обикновено няма причина автоматично да приема високи дози витамин С. Добавка може да бъде полезна в определени ситуации, когато хранителният прием е недостатъчен или има конкретна медицинска причина. В такива случаи е разумно приемът да бъде обсъден с лекар или фармацевт. Повече не означава непременно по-добре.